А какво казваш ти за нещо, питаш ли? Гьоте, тъй, само като скоба, що за човек е бил? И що? Що за Гьоте е придворен поет, но е гений, който изглежда си е позволявал в определени моменти свободомислие. Той и министър е бил по някое време. Гьоте е бил министър по някое време. Напълно възможно, по това време са 300 княжества и херцогство в Германия, някои от тия е били там. Да минем на другите. Какво се случва след това? Пърши пърку. Значи след Наполеон, като побеждават последната 7 или 8 коалиция беше, пращат го на Елба, откъдето след 100 дена се връща на брега, избягва от там. И е интересна реакцията на френската преса. Чудовището разкъса веригите си и с парахода пътува към Марсилия. Добре, защо така? Чакай малко, бе. Когато слиза в Марсилия, викат Бонапарт е в Марсилия. Когато потегля към Париж, големите заглавия казват Наполеон напредва към Париж. И когато влиза вътре, като Негово Величество императора пристигна. Да, разбрах защо. Така. Само че след това пак, нали, с коалициите го смачват и го заточват вече на Света Елена. Под много строг контрол, английска охрана и като са го отровили с арсеник, което е много вероятно. На 52 години си заминава, казват, че в косата му са правили анализ много по-късно и са намерили арсеник. Весаничаните са го отровили. Ликвидирайки Наполеон по този начин, настъпва епохата на реставрацията, която е ръководена от Свещения съюз и Виенския конгрес. В Виенския конгрес доминиращи фигури са Александър I, руски император, един от кайзер Вилхелмите, трети ли беше, не мога да спомня кой, Метерних, канцлера на Австро-Унгарската империя и английски министър-председател участва. Допускат и Талейран, макар че Франция е победена, и той им дава акъл да възстановят Европа в границите преди Френската революция. На кой е то Талейран? Талейран е... сега ти като не знаеш Талейран кой е, ти е говори. Талейран е... И той и Филип няма да знае, нали Филип? А, няма да знае. Колкото учил история, и той мълча. Талейран е... велик дипломат. Ама французин? Французин министър на външните работи. Ма при Наполеон? Ме не само при Наполеон, успява да остане и след Наполеон. Те с Фуше са прочути мъже играчи политически, но и с интелект. И той дава тия съвети, Виенския конгрес приема това решение с леки корекции там, на тоя една област, на оня една, но горе-долу са възстановени и се реставрира монархията на Бурбоните, един от братовчедите, мисля на гилотинирания Луи XVI, се качва на престола под името Луи XVIII. А 17-ти, я не знам кой е станал някъде там, се загубва по завоите. Управлява до 24-та година Луи XVIII, някакви недоволства и надигания го свалят и качват пак братовчет от тая фамилия, граф Д'Артуа, под името крал Шарл X.
пак данъци, финансови кризи, не знам какво. Бургазията се е позакрепила вече във Франция и го сваля. Бургазията обаче този път е оглавявана не от революционери, като в Великата френска революция, а бе оглавявана от Филип Орлеански, който е също някакъв братовчет на тия кралски фамилии. Впрочем, това не е бурбонската и капетингите, а друг клон, Орлеанска династия, която някога си управлявала Франция. Той е Филип, е пра-пра-дядо на Симеон Комурготов. Бе, тя са път цивенски кълтон, там всички са бърчи. Някаква там от четерките, не знам каква, е женена за пра-пра-дядо на... Абе, карай нататък те... Ема да видите връзките. И Филип управлява 18 години до 48-ма. Но още 46-7-ма пак почват кризи, пак почват конфликти. И в 48-ма година събарят Филип Орлеански и той бяга, както играл Дъртуа в Великобритания. Англия събира такива отпадъци. От монархистическа Европа, те е, нали, дето се вика най-могъщата монархия на Европа и държи на монархическия ред в Европа, подкрепя ги, прибира ги. И се образува правителство начало с поета Ламартин, който е живял от Пловдив и от Пловдив има някоя къща на Ламартин. Само, че не мога да спомна преди революцията или след революцията. И тук този път също почва една еволюция в революцията. Най-напред, след като Ламартин взима правителството, тая консервативната буржуазия става републиканска и тя е скелет на властта, което при което тя се облагодетелства по всички възможни начини. Това ражда страхотно недоволство у работниците и през юни месец, 48 година, е юнското въстание, което е смазано с много кръв. След смазването му, свободният политически живот във Франция с всичките му ограничения на изборно право и на тия, които имат права конституционни да участват в политическия живот, избират Луи Наполеон, който с една фалшива биография се прави на племенник на Наполеон Бонапарт, някакъв авантюрист, да не кажа гангстер, го избират за президент на Франция. В този парламент участва и Продон. И тогава Продон като депутат произнася едно слово, в което му задава въпроса: кой сте вие, господин президент? Мъж или жена? Звяр или риба или хермафродит? Което Ботев ползва в него е смешен плач. Защо го питате? Боле? Що така го пита? Кое? Що му задава такъв въпрос? Защото е никакъв. Защото по това време, докато стане император, той провежда също бонапартистка политика с ту с работниците, ту с буржуазията, ту с аристокрацията. Сменя опорите си в движение и затова Продон го пита кой сте вие. Мъж или жена, звяр или риба или хермафродит. След 3 години обаче се провежда плебисцит за монархия или република и Бонапарт Наполеон е избран за император с плебисцит или референдум и става Наполеон III, който управлява
Франция до Френско-Пруската война в 1870 година, която я загубва срещу Бисмарк и кайзера Вилхелм. Бисмарк е обградил Париж и е съставено републиканско правителство, начало с касапина на комуната и реакционер Тиер. Карл Маркс, който е в Лондон по това време, докато се води войната между Германия и Франция, казва, в тая война Германия трябва да победи. И победата на Бисмарк над Франция, над Баденгия, това е било прякора на Луи Наполеон, ще бъде наша победа, победа на марксизма над продонизма. Защото продонизма по това време има солидни корени вече в френското работническо движение. Те не са били скарали тогава с Бакунин? Боле? Тогава тия разправи с Бакунин, дето са... И те са почнали, да, ама преди това са разправи и те с Продон. Чекай, чекай сега, продонизма, казваш, че има корени в работническите движения? Много солидни. Да, няма марксисти. По това време, в тая епоха, марксисти няма в Франция. Чакай тогава, защо Маркс нали, жадува победа над продонизма? След като спорените му са в работническото движение. Има като, как Маркс като конкурент иска, какво? Маркс иска да е марксисти да са работнички, да не са продонисти. Ма чакай, всъщност лайт мотива е добруването на работниците. Все едно дориташ срещу... Извинявай, на идиоти ли ще се прави? Ай, сега много се извинявам. Ама как той ще... Ти не разбираш ли, че за политиците Маркс е политик? Идеологията е една маска. Каквато е и за Ленин, и за Сталин, и за епигоните. Значи те са гонили вас, той вас е гонил Маркс в него време. Разбира се, той има един момент, когато казва след борбата с Бакунин на Енгелс. Цялата тази огромна машина за интернационала ще бъде в наши ръце, т.е. в моите и твоите. Да, не, но това интернационал, какво ще прави с него? И как? Скажа, прави? Че Маркс като ги е писал... Те са го създали, интернационала с перспективата с него да победат капитала, буржуазията... И да дойдат на власти. И ми разбира се. Що се смееш? Виж, кой ти кажеш сега. Ти се смееш, ама в марксизма завоюването на политическата власт е задача номер едно на това, което те наричат пролетарска революция. Да, ама ти са смислили, че стане по тяхно време това нещо. Ибе, мисли ли се, разбираш, какво да не мисля? Той в Капитала, който първия му том излиза 67-ма година, в предговора той казва, че капитализма, особено в Англия, е до такава степен напреднал и такава степен се е развил, че е стигнал този прак, от който нататък не мога да се развива, и че даже с пръсти може да напипаме корените на социалната революция. Не се ли го питали тогава защо в Англия не е станала тая работа, а почва да кипи около Париж и Германия? Не се виж какво е, сега не са ли го питали. В тая работа може да се излъжиш 2-3-5 години и някъде другаде да е центъра, пък след това да се премести. Това не е страшно. Страшното е, когато се излъжиш с 150 години. Защото от манифеста на комунистическите партии до днеска не са 150, а са 162 години. В тия 162 години марксистската концепция не се реализира никъде. Ако изключим Русия, ма руската революция няма нищо общо с марксическите постановки. Освен програмата. Вися, той Бакунин си е правил иллюзии, че някакви революции ще се случат. Правил си е, Бакунин е обвиняван в това, че в втория месец на бременността виждал деветия. Да? Това е нормално за революционери, които са си
посветили целия живот на тая кауза и с нищо друго не са се занимавали. И е нормално във всяко събитие, особено по-голямо, да виждат реализация на идеите си и края. Но ние говорихме не за това, ако искате и на тая тема ще говорим, говорихме за развитието на нещата във Френско-Пруската война. Значи в началния период Марк казва, в той пише три адреса до френския пролетариат и до френското общество. Първият е победата на Маркс, това на Бисмарк, над Баденге, над Наполеон III, ще бъде наша победа над прудонизма. Затова ние сме за победата на Германия. И когато в началото на войната има една марксическа партия, социал-демократическа в Германия, която се ръководи от Бебел и Вилхелм Либкнехт, който е баща на Карл Либкнехт, който заедно с Роза Люксембург опитват революцията в 18-19 година. Тие двамата са имали 6 депутати, колко в Райхстага, гласуват против военните бюджети, което е нормално за социалисти, за комунисти или анархисти. Марш ги критикува двамата и цялата им партия, затова че са гласували против военните бюджети, с което затрудняват победата на Германия над Франция. А той Маркс в Англия по него време. Маркс е в Англия, но има непрекъсната връзка. Значи както му изнася. Моля? Както му изнася, значи. Не, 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 както му изнася. Той има ясна стратегия. Не както му изнася. В този му етап неговата стратегия е победа на Германия, което ще улесни обединението на Германия, консолидацията на германското работническо движение, което ще стане доминиращо в Европа и оттам вече доминиращо и във Франция. Това е стратегията през този период. Сега това почтенно ли е, не е ли какво е, в тази работа е смешно да морализираме. В политиката морал няма, макар че нашия приятел тук, повлиян от поповете. Което е ясно. Ма как ще няма морал в политиката, аз той не го приемам изобщо. Но ти изобщо не го приемам като постановка. Какво значи няма, ние сме тръгнали да правим нещо морално. Ма ние не се занимаваме с политика. Ако в този смисъл, в тази политика ето ние правим. Няма уна и тая. Друга политика няма. Ние не се занимаваме с политика, ние се занимаваме с революция. Целта ни е деструкция на държавата, която е антиполитика. И в този смисъл съм съгласен с вас. Да. А той, че Маркс да не е имал морал, вече отделям. Какво ще имам аз тогава с тази работа? Не, аз казвам, че ти имаш илюзии по отношение на нравствените принципи, които ръководят обществения живот. Добре, ху, няма сега няма да тема. Да спорим за това. Идва втория етап. На 4 септември 70-та година при Седан Бисмарковите армии заграждат френските, побеждават ги, Наполеон е пленен и му дават да замине. И не знам дали той не отива в Англия. Може би не, защото той не е от кралска кръв. Не го знам къде отива, в Белгия или отива някъде, в пак монархиите. В този момент, след като Франция е бита, се образува правителство начало с Тиер. Тоест, френската реакция, буржуазна, под контрола на Бисмарковите армии, поема властта в Париж. Под влияние на прудонисти и на бланкисти и на остатъци от старото якобинство, Париж кипи и пристигат сведения, че там се готви нещо. Маркс отправя втория адрес до френската работническа класа, в която е съветва да подкрепи правителството на Тиер.
и да използва републиката и републиканските свободи, за да се организира консолидира. Добре, той как му са вписал стратегията? Нали? Неговата стратегия била германци да спечелят. Аз не разбрах защо. И да, да, ама не можеш, след като германците са спечелили, да продължиш да поддържиш окупатора. А те са спечелили на практика? Нещо. Спечелили са, Франция е капитулирала. Тя не върви, ем душата в рай, ем она работа, нали? Еди, къде си? Макс маневрираш, виж какво става по-нататък, това не е всичко. Добре, но той, какво му е на него целта в края на краища? Германия да победи Франция и покопича ли... Аз ти казах за какво иска Германия той да победи. След като Германия е победила, той ще се компрометира напълно, ако се свържи с Бисмарк до края и в тия условия. Войната е свършила. Ще излезе, че е агент на Бисмарк. Но съвета му е, нали... Френските работници да подкрепят буржуазното правителство на Тиер, което наричат правителство на отбраната, защото те са в някаква отбранителна позиция по отношение на Бисмарк и са водят мирни преговори на националната отбрана, а те го кръщават после на националната измяна, френските работници. Понеже вътре кипи, казвам, Маркс дава тия съвети, да се крепи правителство. От друга страна имаш тактиката и стратегията на Бакунин. Веднага след разгрома на Наполеон III, Бакунин, който по това време е в Швейцария, си взима дърмите и отива във Франция в Лион. Извикан от лионски прудонисти. И с тях обявява комуна в Лион, 6 месеца преди Парижката. Само че тия, които подкрепят тая линия в Лион, са малко. Буржуазията с Националната гвардия успяват да смажат движението, арестуват Бакунин, осъждат го на смърт и предстои да го екзекутират. Само една скоба. Да. Защо не опитва това в Париж, а в Лион? Еми защото го викат в Лион. Там има контакт там. Викат го в Лион. И го уверяват, че всичко е готово. Сега дали ще почне в Лион или в Париж, Лион е втория град по големина. Да. Няма значение къде ще почне. Той след това опитва в Марсилия, в други градове. И един отряд от доброволци го освобождава, нали, от плен там и той слиза в Марсилия, където се опитва отново да прави комуна. Чакам то... Да, да. Стигнахме до Парижката комуна. Да притворя ли вратата? Да. Абе, на мен се искаше да се върнем, нали, преди Парижката комуна има някакви бунтове там, дето и Бакунин участва. И в Германия, и в Италия. Той във Франция участва. А във Франция има по-късно, нали ти където казва преди комуната? Ай, във Франция има по-късно. Участва Ламартин, казва тогава. Той е много добър, вика, докато да съборим предишните, ама после вика, като ги съборим е за бесене, защото иска и нам да ни събари. А това Ламартин къв? Ламартин е френски голям поет. И политик, той е министър-председател по време на революцията, първия министър-председател в 48 година. А тия бунтове в другите страни от кого са предизвикани? Това не са бунтове, това са революции. Опити за революции? Ами, опити, да, но революции. Те е интересно, това е единствения път, когато революцията е верижна и в 5-6 страни на Европа. А някаква идеология стои ли отдолу, нали, като... Какво е идеология? Идеологията им по това време е на всякъде са монархи. Искали са, борят да направят... Републики. Да се въведе демокрация. Е, както са ги разбирали те идеи на Великата Френска революция, свобода, братство и равенство.
Нали, по това време Бакунин е бил с такива идеи радикални, най-радикалните. И участвал там, след това там отива в Германия, в Дрезден ръководи въстанието. Той, нали, е артилерийски офицер. Има военна подготовка. И него го посочват. И вече Маркс там, други отправят поздравление. Но Маркс никога не е участвал нито в една революция. Реално. И след това отива в Прага. И там във въстанието участва. Прага по това време е в Австро-Унгарската империя. И го залавят и го осъждат на смърт. След това получава още една смъртна присъда, не мога да спомня къде беше. И е окован с вериги там в една от тъмниците. И го предават на императора Николай I, който пък го осъжда на доживотна каторга. Значи те, това нашето национално освобождение тук, нали, с социалните борби, където са, то е нещо като отзвук на тия от 48-ма година. Не мога да кажа отзвук ли е. Парижката комуна е по-близо до тях. Е, да, но там вече проблемите като че ли са други парижки. Там французи срещу французи воюват. Проблемите са други, ама Ботев е председател на революционния комитет. Това да мисли, че е случайно. Т.е. трябва да е имал хора, които да го... да са на тоя къл, за да го изберете, предпочитат. Само че поне нашите историци, знаеш ги какви са, такива неща ги замазват, отминават. Нашия историк трябваше да каже нещо, ако знае по въпрос. Това е трудно, е много фанен да говори нашия историк. Значи той си е мълчен, нали, да знае, да не знае. Добре, ти каза, че са... Всъщност помежду са свързани тия няколко събития, тия революции там. Еми в една и съща година избухват и това се нарича пролетта на народите. Та е епоха на революции. 48-ма година. 48-ма. А тя тук в 68-ма година, нали, се случват пак подобни неща тук из Европа и Запад? 68-ма са безкръвни работи. Сравнително. Не сравнително. Франция има един убит. Прага. А? Прага. Прага. Прага, убитите са от Червената армия. Тя окупира Чехословакия. Е, да, не, не са без... Аз искаш да кажа, че самите надиганията, нали, хората не убиват да, никой. Да. Ага. Дайте, да... Добре, кое всъщност... Как успяват в една година да избухнат тия възстания? Ами виж какво, изглежда, че проблемите са били доста идентични. Изглежда, че кризата не е била само във Франция или в Германия. Била е европейска и влияние, както сега арабските. Mm-hmm. Нещо от това род. Ма те в... сега, нали, в Гърция там нещо буйстват по центровете. Кое? В Гърция, нали, нещо са бунтуват тия дни, аз не ги следя много. Нещо окупирали някакво министерство, някакви такива отстат. В Испания, нали, и нашите тук в неделя, значи утре, се опитват тук някакви хора и България да събират някакви хора по улиците. Тъй, че явно, че нали, сега тук сигурно няма да стане, ама ако беше по-друга установката, по-различна държава, може и да стане нещо. Виж кое, това, което става в Гърция и Испания, е несериозна работа. Да, ама мисълта ми, че се предават на някой, като види, че някъде нещо става, нали, се пробва и при него да направи. То е естествено това. Да, ама, какво права? Тя не става така, тя става с сериозна подготовка. Ами, но това... Те изобщо не им минава през акъла да се готват. Как, в някакво военно отношение да се организират нещо военно да правят, нали, да се съпротива такава по-въоръжена.
Еми, ако искаш да правиш нещо, иначе какво? Ама те, значи това, там няма според мен някакви... Тия на времето, където са излизали с идея да правят република вместо монархия, са били като посветени, нали, в сравнение с тия сигарите са събират. Те са събират, защото са недоволни, излезат, помръкат, са прибират толкова. То повече не мога да се уча. Аз не мисля, че днеска са по-малко просветени. Да, ама няма идеология, която да ги движи всъщност. В смисъл, идеологията като програма няма по-точно. И ми що ли се направят? Ами това вече друг за мен, то е, трябва не толкова анализ на революциите, колкото психологически анализ на съвременното общество. Такъв, имам чувство, че хората са по по-различен начин мислят сега. Е, не, аз имам чувството, че не мислят по по-различен начин, а мислят, ако може би жертв. Нали, душата в рай, она работа или къде си. Това го има безспорно, нали, че искат. Е, те тогава са искали без жертв. Той е доминирал. Ама са виждали, че няма да стане, докато сега някакси по... Искали се. След като се дигаш срещу държавата, е ясно, че има жертви. Утре ще имаш полиция и армия. А на места имаш и чужди армии. Ама дали, ама тук в Европа армията от колко време ни е кола? От черните полковници в Гърция. И то само в Гърция. Нали, в другите страни и от по-рано не е имало масови конята. Ема в Унгария е имало. Ема там комунизма, той си отиде. 57 дни отиде си, ама да говорим за кланета. Аз мисля, че те просто не могат да се представят какво ще стане, ако наистина някакси заплашат всъщност властта, нали, по-сериозно. И затова и се надяват, че, нали, така... Малко мрънка и малко такова работа се отправя. Пък и сигурно социал-демокрацията си изиграва ролята. Нали? Те пак, все пак постигнаха някакви работи там. Поне сравнение с нас тук, нали? Ние живееха по-добре и сигурно си мислят, че ето, нали, може дед ви кажеш хем така, хем така. Не знам. Мисълта ми беше, че при всички положения, нали, чисто психологически, някъде някой като направи нещо, просто другите хора се впечатляват и казват, тая, нали, щом те могат, значи и ние можем. Това го има. Нас най-големия ни костка, колкото и глупо да ти звучи. Вие сега, според мен, това е мое разсъждение. Някъде като направят, ти бързаш да го поощриш. При това става не един път, става 100 пъти. И се вижда, че всичко завършва с фиаско. Или искаш да събориш системата и да направиш нещо различно от нея, което си описал в идеите си или в програмата си, или е някаква панкарска работа. Е, тя е... Аз според мен не е панкарска. Панкарска имам предвид с този заряд, с това настроение. Да се за новото. Това нещо в главата. Не мисля, че изобщо идеята е да се събаря системата. Точно да. Идеята е да се... Значи тук има един такъв момент. Идеята е да се махнат косурите на системата, според мен. Идеята на тия хора, а не да се сменя системата. Значи там изобщо липса такъв момент на радикалност. Ма напротив, 68 година беше във Франция. Говоря, след това Франция се разпрострави в други страни. Лозунгите им, идеите им бяха радикални, бяха анархистически. На първо място, след това имаше троцкисти, имаше маоисти. Всичките ти говорят за революция. Революцията е единственото решение. Когато доденали да са момента да се прави революция, се свиха и до